Здравейте, приятели! Поздрави от Милан! Аз съм Бисер Христов и искам да споделя радостите от живота. Това, което в момента се случва. Значи вчера имаше много прекрасен християнски празник. Поздравявам цяла България с това. Всички жени, които носят прекрасното име Мария. Също така искам да споделя много приятна новина, свързана с мен и с моето семейство. Знаете, че бях ви споменал преди около 2 седмици, че се занимаваме с един онлайн бизнес, Mi Advertising Base. И вече само по-малко от 3 месеца вече сме в клуб Елит. Това е едно постижение, което ме радва. Това е първата стъпка в изграждането ни като диаманти. Значи да стигнем до крайната цел, финансовата независимост. Значи първото видео за какво го направихме преди 2 седмици. И го направихме с цел да някого да притесняваме, някого да задължаваме да прави нещо, което не иска. Просто искахме да споделим на нашите приятели. Нямахме физическата възможност, повече от 350-400 приятели имаме, на всеки да го кажем по-отделно, затова го направихме видеото, за да отпаднат въпросите, които биха ме притеснили. Значи, първият въпрос беше моите приятели да ми зададат въпроса: защо не ни каза? Приятели, аз ви го казах. Вторият въпрос, който също щеше да ме притесни и да ме натъжи, беше: ами ти защо не го обясни? Аз го обясних на този, който имаше желание да го направи. И да се надявам, че няма да дойде третия въпрос: еми аз защо не те послушах, или изявления от някои хора. Както ви казах, МАП не задължава никого да прави нищо. МАП няма нужда от нас, ние имаме нужда от него. Той със своите 350 хиляди, кученцето тук лайк, и тя щастлива, че днес има рожден ден, става на 4 годинки. След малко ще се получи тортичката. Та говорих за МАП. МАП е онлайн платформа, която няма нужда от нас. Ние имаме нужда от нея. Който има желание да промени живота си, ще го направи. Както иска и когато иска. Ако някой има желание по цяло да настои в кафетата, да търси пари на заем от някъде си, за да си купи един пакет цигари и едно кафе и цял ден да стои и да проклина живота си, може да продължи напред. Има за всички. Един може да прави това, друг може да прави друго. Аз не казвам, че целият свят трябва да прави бизнеса, който правим ние със съпругата ми, но смятам, че всеки има право на избор. Кой по-рано, кой по-късно ще го разбере това нещо. Всеки от нас е сблъскал с безпаричието, безработицата и всеки знае какво е. Не си мислете, че аз като съм в Италия, вече тук сме ги завързали и сме много доволни и щастливи. Работя сам, съпругата ми е вкъщи домакиня, изплаща се жилище, изплаща се колата, вече платихме, сметките, ток, вода, телефон, интернет, газта, осигуровките годишните, данъците годишните, всичко. С една заплата, знаете, всеки от вас се получава, знаете, че не се стига до никъде. Затова трябва да търсим някакъв начин да докараме някакви си странични доходи. Ето, точно за това ние се включихме в МАП и за по-малко от 3 месеца вече сме в клуб Елит. Значи, ако искате почвам да ви кажа какво е клуб Елит, това са 100 кредитни пакета. Значи, на ниво 100 кредитни пакета вече сме в клуб Елит. След това идват другите нива: 250 пакета, 500, 750, 1000. 1000 е това най-високото, към което сме се устремили аз и моето семейство. Така, приятели, значи нещата, които исках да ви кажа долу-горе в общи линии, беше това. Никой не задължава по никакъв начин да се записва, да ме търси, да се чувства задължен да ме потърси, защото аз съм го казал. Не, който има време и възможност, може да се свържи с нас, да му покажем как го правим, да му помогнем да почне той да го прави и да има някакви си финансови постъпления, тъй като дойде момента, в който ще има финансовата независимост.
Това беше в общи линии, което искахме да ви кажем. Желая ви приятен ден, много усмивки, много целувки, и да не забравя, преди 3-4 дена, човека, който ми даде тази идея, мой много добър приятел Димитър Генчев, имаше рожден ден, малко с закъснение, но искам да го разберат всички мои приятели, че аз му се прекланям и му изпращам хиляди благодарности за това, че ми показа прекрасния свят на My Advertising Pace. Пожелавам все така да се развива. Той също участва в този онлайн бизнес. Той да продължава да се развива. Благодарен съм му за помощта, която ни дава всеки път, когато имаме някакви затруднения, защото не сме родени всички с интернет, не сме родени всички в ръцете с компютър. Всеки ден се учи, стъпка по стъпка, както казват всичките. Да е жив и здрав, Господ здраво да му дава, много успехи в личен и в професионален план и да продължава все така напред. И так, обичаме те, много целувки от Милано, приятен ден на всички.